моята сестра днес ще снимаме клипче. Да. Здрасти. А какво ще правим? Днес ще правим. Ще кусваме всичко, което са почти сме го изядили. Не, ще ходим в гора и ще ведем, ако ходим, сигурно ще ходим там. Да. Ще ходим. И ще кучваме неща, които не сме го опитвали през живота си. Чакай, искам. Ще оценяваме храните, които сега ще Пипваме. Първото нещо. Чакай. А това нещо да го спрем ли? Не. Така. Сега ще ядем прасково. Аз от много години съм яла. Къде да слагате? Там. Правим още едно видео, така че. Чакай и аз. А сега ядеш сега? Най-вкусно. Десет до 10 аз дам. Ти колко даваш? И аз дам 10 от 10. Значи, че общо 20. Не 40, защото 20. 10 по 10. 10 плюс 10. Или даваме 10 и 10. За ето ти сесто. Какво мислите, че е това? Не това. Дай. Това ще опитвам и аз не знам какво е. Аз му давам 10 от 10. И аз 10 до 10. Сега ще опитваме да смучим. Сега ще ви покажа. Кое смучим? Елка. От диня и мляко. Ме има, покажи също. Да. Има вкусна сен. Колко даваш? 7. Не, 5. Не, 6. Аз давам... Не, 5. Даваме 5. 5, добре. Колко даваш? Аз давам... Не. Аз давам 2 по 2 и 10. Не 10 до 2 и така. Какво му даваш? Кое? Пуканка сега ще опукваме. Чакай. Пуканки? Това пуканка ли? Да. Ето тук изглежда. Вкусно са. 10 от 10. 10 от 10. Диня сега ще пусаме. Къде е? Ето е динята. От много давно не сме кусали. Сега ще Не вкусвам. кусвали. От къде ще идеме? Мреди сам. Давам 10 по 10, много е вкусно. 9 от 10. Що? Тя дава 9 до 10. Сега много ни куса нещата. Така че ще ги изядем. Освен случай. Чао от нас. Чао. Ами, в гората пък ще снимаме. Да. Втора част. Да, ако ходим в гората. Да. Чао. Чао.